しのページ。Oh, fuck yeah! Yeah. На якия бокс, който мога да си купите някой човек. Да, по принцип, тук рейшото е... няма го никво, обаче... Нещо, ако се пане... Макар и в Европа да не говорим за американците. Направо почваме да отбоксваме, няма кой да се обяснява. Чакаме готова бокс. Години. 5000 години по-късно. Да. И като цяло това е третия, който отбоксваме в живота и това е първия на камера. Да. Fucking shit. Вай, виж как се вижда на светлината, яко. Имаме... Бели Ultra Pro сливове, ако се падне някакъв флоу случайно. Ultra Pro не нас спонсорират, да знаете да го да. Кажа това. Така, нека да отбоксим първо промот. Така, значи първо спочват най-ста, да. Най-това. Първо ще знаеш какво ще направим. Е така. Добре. Цък. За да може всичко да е точно. За да може всичко да е точно. Нека видим промота. Не, че не сме ги виждали преди ден. Промата са най-яките промата, човек. Да. И те са някакви извици, мръзна ми от живота. Overlay the Tormentor, Slifer of Sky Dragon, Wing Dragon of Ra, Blue Eyes White Dragon, Dark Magician и Red Eyes Black Dragon. Обърни ги малко. Кои? Боговете? Да. Как са цветни? Трябва да има цвет. Така. Давай, колега, ти почва се убито. Не мога да повярвам. Заповядай, че стоите. Това е най-якия бустер релиз над някога. Просто направо отвътре всичко ми ври в момента. Какво са пани от този бустер? Трепера ми тук ръката фойл, не мога да... Ще е идеално човек, ако са падне фойл. И като цяло, раретата от рарета мога да искам само Pot of Greed. Така. Дай на камерата, защото ще кажа, че фейк отваряне правим. Няма така фейк, всичко е legit. Оу, yeah! Не знам кой е какво толкова са кефи, ама... Как сега да ги изкара? Как сега да ги изкара? Чак. Ето. Скурет бърт. Скурет бърт. Първата карта. Яко ванила монстърс. Масаки the legendary swordsman. Man eater. Бък. Yes. I can't believe it, check. Yes. Super rare полимеризация. L-O. Дай ми честа моля. Честа е твоя. И, ако... и rare аква такоцо. Oh, check. Oh, yes, check. Rise body hit. Firegrass. Армот нещо си и то от тебе. И като цяло няма да викаме много, защото ще не се казва. Спърто долу, дядо. Преминаваме към следващия. Metal Riders. Да, да. Таймот си има. Преперим. Брат, тази полимилизация, супер. С кефикс. Минт. Човек. С кефикс. Не е фърст, обаче си заслужава. Да. Колко ли сме careful? Careful, яко. Така. И тук виждаме Хио Субе. Аква. Като цяло е доста силно чудовище за едно време. 1100. Най-силният... най-силната спел карта. Искам да го виждам. Която мога да... Baby Dragon. Трябва да му бе. Secret Rare Gate Guardian. Какво става с тия пакове, човек? Най-тъпата карта, която беше в анимето едно време. Човек! Смисъл, обаче... Искам да викам, човек! Две фойли от тъпите пакове, едно след друго, човек, и то най... Ни от най... А, не мога. Princess of Tsurugi, Cyber Cyrus, Crawling Dragon, Leaf Mod, Warf Mod, извинявам се, King of... King of Yuri Makai, човек! Ти лук ли си? Къмън, обаче... MRD и ESEC. Ти лук ли си, чак. Много макев ще дава карта едно време. И това може би е любимия ми пак от едно време. Сега, шмите, макар, че не мога Chain Energy от трета кутия ще падне. Да, три кутии си купихме, за да не се падне Chain Energy. И няма Chain Energy за нас.
И сега, ако не се падне, направо се по-вър. Като цяло не мога да сравнявам предишните два пака с този, но мисля, че това ми е фейворит. Поне на мен де, сега колегата фейворит съм от другите три пака. Защото са по-ново, има повече да. Чудовище. О, ес! Лабиринт, уау! Първата карта, която ни се пада. Спел рулер. Тайфун. Да. Тайфун. Кимо дому даме дими. Кимо нещо си. Джайант Турне, супер реер! Трети фойл, човек! Трети фойл, подред! Аз не мога... Аз какво става в тази държава, човек? Нима му монга на реер! Нима... Тъпя Джайант Турне... О, съсипаха тази държава с тия фойли, човек, сес! Григъл, Люмиус Парк, о, Корос оф Сенкчуари! Да. И Електрик Снейк. Няма Чейн Енерджи за нас отново. Пак ли няма Чейн Енерджи? Няма Чейн Енерджи. Има лабиринт лоу, вече пука. Сега колегите ще пристъпи към следващите бусти. Сега ако целя късмет ти си го и такова ще набия колега. Пред камерата. Цък. Само го маниш, защото тук да не се вижда. Така, почваме с карта Gamble. Dark Bat. Кисетай! Човек ки се тай къмъните от този сет. Солен Муишес. Солен Муишес. Мичизуре, човек. Мичизуре на рер. Май, супер. Инсект, да. Eye of Truth. Cyber Falcon и Invitation to a Dark Sleep. Добре. Цяло No Foils. Следващия пак. Dark Eyes. Мисля, че според... Всички боксинг, където съм гледал, рейшото е максимум 3 фола, брат, ти ги изкарал първите 3 пака. И като цял Invasion of Chaos, единствено нещо, където мога да ме зарадва най-много от този сет и да ми се падне, е... Какво беше? Okay. Как беше моята карта в живота? Жизно. Chaos Emperor Dragon, Envoy of the End, човек, Secret Rare. Не беше ли от Invasion of Chaos? Dark Crisis ли е това? Dark Crisis. Значи съм се объркал. Аз от 9 отворих Feral Summit, нямаше джинзо, значи. Да. Нямаше джинзо. На Day of Hope. Може Konami да се направи мистейк. Dark Crisis, не помня какво спаваш. Да има още един фойл. Rod of the Midzai. Goblin of Greed. Мрезна ми от това. И на мен, и от това. Бана, да. Death Feral Imp. Честно. Рейер. Някакви скорпиони. Archvite's Roar и Iron Blacksmith. Така. Продължаваме с последния пак. Мисля, че няма как да се пари някакво вече. Цяло много добре. Аз се изкефих. Джан Труней за втори път ми се пада. Аз като цяло моя бокс като фар ми се падна един. Да, имам един. За втори път се пада в живота. Primal Seed. Това е за Blacklist Resort в карта. Inferno. Heart of the Underdog. И още ни фол някакъв тъп сигурно, ама... Не е тъп. Free the Brave Wanderer. Прочиш има ефект. Once per turn you can remove from play two light monsters in your graveyard to destroy one face-up monster on the field with higher attack than this card. Като цяло добре има ефекта, е 4 звезди. И е четвърти фол, брат, от същия бос. Да, казвам. Аз не знам, и раре. Какво пише Destruction Ring? Destroy one face-up monster on the side of the field to inflict 1000 points of damage to both players' life points. What the fuck? Това са тази карта, между другото, за първ път мисля, че я виждам. Yes, това е някакъв... Chaos Greed, Torpedo Fish, Crimson Ninja и Tower of Babel. Бабало, бебало, някакво си. Къде отиде това фойл? Как го подминах като куче? Ние го сливним. И като цяло, много добър опенинг от този бокс. Да. Човек, 4 фойла. Значи просто за протокола, аз първия бокс, който си купих, един фойл не ми се падна от 6-те бустера. На мен ми се паднаха два. Единия беше Giant Trunate. Не, три ми се паднаха от бокса. Не. Едното беше Giant Trunate. Другия беше това... Касиджин. Касиджин, значи да. Два, не три, два са. Да. Касиджин и Giant Trunate. И съм отварял само един. И се отварял два. Така. LOB не са падна супер полиминизация. От Metal Raiders не са падна Gate Guardian, човек, Secret Rare. Не може да стане по-хубаво това нещо. Secret Rare от... Но е трудно да прокнеш Raiders. Giant Trunate.
Не показах де. И Free the Brave Wanderer. Много добре. Много добър опенинг човек. На този бокс. Изкефих се. Тук са скрили геймборда отдолу. Да. Забравихме съвсем за този геймборд, човек. Ще го покажем. То се вижда е тук. Ряма. Сега ще го покажем. О, пак ли е такъв? Яко. Не можеш да се прегъва на никаква страна. То ще се оправи, иска цъкане. Да, и това е цяло. Тук мога да приключим клипа. Нали? Yeah. С тия карти. Ай, тук в живота. Къманите, човек. Има и къмани, много я. Много я, къмани. Добре. Аре, следващия анбоксинг, няма, не знам какъв ще, ще видим. Трябва да останете, за да видите. Да. И цял ти ме да не го изяде. Не. Значи само хляб трябва да донесеш това. By the power of Grayskull, I have the power!